Весела Тотева и Илин Тоползаков са една от най-коментираните български двойки. Млади, красиви и успели. Те официално признаха, че ще се врекат във вярност един на друг. Днес тук при нас ще гостува нежната половинка на Елин за един повече от откровен разговор за решенията, които прави всяка жена в любовта. Аплодисменти за Весела Тотева. Здравей, добре дошла. Красива, елегантна. Освен това, много свят. Прекрасна. Специално за вас. Ти ли си ги правила тези яйца? Да, между другото аз тази година искам да кажа, че не ми се получиха много. Да, и аз да ти кажа, че малко не си се получили. Благодаря много. Шегувам се, нали най-честно се и така. Хубави са и чесата, след малко ще се чукнем, даже ако искате още веднага. Айде. Искате ли? Дайте. С удоволствие. Но това така малко не ти се е получило. Да, малко е близо. Ката, айде сега. Айде, веднъж вече и ти да ме биеш. Айде, би ме. Браво. Чакай сега. Сега не да чупиш хубавото червено яйце. Прости. Ти нали си оставила едно за вкъщи? Абсолютно, да. Добре, айде. Кой? Айде ти. Искам да го чупя. Не исках. Така. Айде. Тези после ще си ги капнем. Да. Къде посрещнахте този хубав празник, Възкресението? Ами, на път от Хасково към София и точно в 12 бяхме с приятели на църква. Къде тук в София? В София, да. А иначе целият вчерашен ден бяхме в Хасково при роднините на Елин. Хубаво е в Хасково. Там вече всичко е нацъфтяло, красиво. Да, наистина. И по-топло, да. Доста по-топло. 24 градуса беше вчера. Супер. И хората така са, как да кажа, като че ли са малко по-различни, отколкото тук в София. Смисъл, по-сплотени са, по-естествени са. По-добри са. Тук хората се отгубиха доста. И са по-спокойни, предполагам. Спокойни са, за къде да бързат? Нали? Там е по-спокойно. Да, като че ли времето така там е малко спряло. В смисъл не е толкова забързано. Готини са хората. Удобно водичка? Имаш ли? Имам, да. Козуначи няма да ти предлагаме, защото виждаме, че си фина. Не, напротив, аз вчера така хапнах козунак и днес след предаването ще бъдем при моите родители и също мисля така да хапна. Това са празници, на които не трябва да се лишаваме от тези удоволствия. Задължително, според мен. Не трябва да се лишаваме, а по принцип ти имаш ли такова някакво голямо изкушение? Лично твое изкушение, с което да не можеш да се пребориш и за днес? Към храната ли? Въобще. Всичко. Към храната имам и точно тестените неща. Значи не толкова шоколада или нещо друго, колкото баничка, козуначе, хлебче, много харесвам. А иначе в живота не мога да кажа, че имам изкушение, с което не мога да се преборя. Не, няма такова нещо. Дай Боже да не ми се налага да се замислям, но специално изкушение не. Усещаш ли се по-смирена, по-успокоена, откакто откри голямата си любов? Осъзна ли това, което ти се случва и по-спокойна ли си вече? По-спокойно ли гледаш на бъдещето, за това, че имаш до теб човек, когото обичаш, партньор, човек, който ще се грижи за теб и ти за него? Ами да, в рамките на тези 5 години мога да кажа, че се чувствам по-променена. Точно в тази насока. По-спокойна съм, по-уверена съм. Нали, хората казват, че когато срещнеш твоята половина, би трябвало да човека до теб да ти дава сигурност, да те кара да се чувстваш добре, да се усмихваш сутрин. За мен това е много ценно и аз мога да кажа, че Елин към момента и през цялото това време наистина е бил точно така към мен. Надявам се това да продължава. Малко ме страх и ми е така неудобно да говоря за това, защото напоследък живота е нещо, което не можеш как да го предвидиш, не може да си една крачка напред, но пък силно се надявам, че това ще продължава. Много е хубаво, когато сутрин се събудиш и не си в най-окей формата си, или пък ти е криво, или имаш проблеми. Човека до теб да може да те погали, да те приеме такава, каквато си, защото другото знаем, че всеки го умее и това е по-ценно. И той наистина ме кара да се чувствам така. За смирена, аз съм много емоционална и не мога да кажа, че съм толкова смирена. Много често се бунтувам за различни неща. Така че за смирена не е, но съм изпълнена с любов и с уважение към него и към хората, които обичам. Добре, ние сега ще пуснем едно видео, ще помоля да го гледаш. Весело за мен е, тук мога да кажа, че е голямата ми любов. С нея се чувствам прекрасно, както мисля, че и тя с мен.
използваме всяка една свободна минута, когато аз съм свободен от мои ангажименти и тя от нейните, и прекараме почти постоянно времето си заедно. И така се чувстваме доста добре и се надявам и за бъдеще да продължи така. И в името на любовта ми към Весела съм готов да жертвам всичко, тя го знае, мисля, че съм го доказал и показал. Както също важи и от една страна. Затова мисля, че така сме доста превързани един към друг и се чувстваме щастливи, когато сме заедно във всеки момент. Аз се представям, мисля си и съм убеден на 1000%, че бъдещето ни ще бъде още по-щастливо. Винаги ще бъдем заедно, без да има каквото и да било така нещо, което да ни раздели или нещо, което да ни попречи от това да се обичаме и, както казах, да бъдем така винаги заедно. Емоционален момент. Да, Много емоционален. това е обращение към теб. Той го е направил преди 2 години. Да. Тук в това студио. Да. Да, Това е. И сега май 2 години по-късно, сега ние имаме информация, четем, интересуваме се за теб. Имаш предложение за брак. Да, така е наистина. Сбъдват ли се твоите мечти в момента? Те се сбъднаха преди 5 години, когато срещнах Елин. Наскоро, по повод на сватбата, извадиха нещо от контекста на едно интервю, в което казах, че сватбата не е най-важният ден в живота ми, и това беше като заглавие, разпространено навсякъде. Така е, сватбата наистина не е най-важният ден в живота ми. Най-важният ден в живота ми е това, когато съм срещнала Елин. Всеки един прекаран ден с този човек е най-важният ден от живота ми. Как ти предложи? Волята, кажи ми как ти предложи. Много обичам да слушам такива истории. Да. Смятам, че Катя много е лично. В смисъл, не е падал на колене, нямаше такива... Той е мъжкар, сега ще падне на колене. Да, в смисъл, това е определено не е стила му. Случи се така, мога да кажа, много семпличко, много простичко. Просто дойде и попитаме и така се случиха нещата. Обаче, когато говори за него и се напълзяват очите, забелязаш ли? И те и моите се напълзяват. Щастие, и моите също. Не, аз се вълнувам, защото Елин е човек, който заслужава уважение за това. И ми е трудно да говоря за него, както бих говорила, примерно, за някой друг мъж, защото наистина той ми е дал много и смятам, че това е моят човек. Добре, а ти през какво премина в търсене на това доказателство, че Елин е твой човек? Че това е твоята сбъдната мечта, че това е голямата любов? Как разбра, че това е той? Ние в началото, сега ще кажа нещо, което може би така малко хора знаят или не е толкова медийно коментирано, че в началото на нашите отношения, преди да започнем да живеем заедно, ние имахме една така доста бурна, не мога да кажа връзка, по-скоро отношения, в пълния смисъл на думата. Като че ли тогава преживяхме всичко, което една връзка преживява, когато започнат да живеят хората заедно. Тоест аз го познавах много добре вече, от момента, в който стартирахме съвместния си живот. Преживях много неща от гледна точка на това, че ние почти веднага заминахме за Израел, където живяхме почти 3 години. Аз напуснах телевизията, приятелите си, семейството, мама и татко и отидох в чужда страна, в която не знаех езика, без приятели, без хора, т.е. бяхме само аз и той. Имало много трудни моменти, в които ми е идвало да стана и да се тръгна, но как, нали? В крайна сметка не е от този до този квартал. Тогава се получи напасване на характерите, тогава така се показаха положителни и отрицателни черти и при един и при другия. Но Елин е много търпелив човек. Аз съм по-емоционална, той е по-спокоен. Живота го е научил да е така малко по-дисциплиниран, по-уравновесен. И в общи линии има баланс нашата връзка. Аз съм по-лудата, той пък е така по-смирение. Той осъзнава ли според теб какво си жертвала в името на любовта? Това, че си отишла в чуждата страна, без своите близки, с един мъж, с който трябва да живееш на семейни начала и ти приемаш ли го като жертва? Не, точно това исках да ти кажа. Много съм си мислила. Ако ти обичаш някой и изцяло вярваш в това, че искаш да бъдеш с него, той човек ти показва, че и той е окей с това, значи ти не жертваш нищо. Напротив. Плюс това мога да кажа, че след връщането ни оттам, даже много се радвам, че така се случиха нещата, защото телевизията е наистина една много така материя, изобщо място, на което човек се чувства много добре и трудно го забравя. Но след това
ми се отвори съвсем така друго поприще и аз самата се чувствам безумно щастлива от това, което правя. Много е различно и дори се радвам, че така се получи, да мога да се оттегля малко, да гледам какво се случва в българския ефир през тези 3 години, да си направя равносметка и така. Мислиш ли да се връщаш в ефира? Не, нямам такова желание. Футболната съпруга има други занимания по-важни, да си купува скъпи коли, да пътува. Ами не, за съжаление в нашия случай. Футболна съпруга обижда ли те като определение? Ами аз до момента не съм била. Сега да се върна. Според мен не е обидно. Ами не мога да кажа, че ме обижда. Всеки има право да дава каквито и да е определения, както в твоята сфера преди телевизията на манекенките, така на актрисите. В смисъл, всеки има правото да оценява хората, но е глупаво, когато слагаш така едни заучени фрази или едно клише върху хора, които не познаваш. Значи аз от малка работя, от малка изкарвам парите си, в момента изкарвам парите си. Никога не съм разчитала на Елин изцяло. Разбира се, нормално е човека да те подкрепи финансово и емоционално и по всякакъв начин, ако може, но не е задължително. И пък Елин не е от най-богатите футболисти в България, така че... Ще стане. Той е добър. Какво остава скрито за обикновените хора от живота на жената, която е до футболист, която много хора смятат, че живота е страхотен, че се пътува, че се разполага с много пари, дискотеки, купони, скъпи коли. Аз на скъпите коли го казах под формата на шега. Не, аз не се обичам. Какво е скрито? Какво е това, което хората не виждат? Има ли нещо такова? Разбира се, при всяка двойка има нещо. Всеки има своята драма, всеки има своите проблеми. Много са нещата, които остават. Аз, например, мога да кажа за себе си, че с това, с което се занимавам сутрин, колкото и така, не знам как ще прозвучи, сутрин ставам, слагам спортните бутуши или маратонките, тръгвам по ателиетата, по складовете за платове, изобщо там съм съвсем друга. Дори тук дойдох и се провлекох сега, за да влезна тук с рокли и стокчета. Аз съм отвикнала да ходя, аз съм отвикнала да ме гримират. Има много по-важни неща в един момент за човек след време, които осъзнаваш. Когато си още млада и така светлините на прожекторите, аз сега април месец ще навърша 32 години. Моля! Да. 32? Да. Прилича на 22, да, наистина. Благодаря. И много неща осъзнаваш и много неща остават скрити. Не знам, при всеки е различно. Всеки има своите... Които говорят млади, красиви, успели, нали, така изглеждате в очите на хората. А всъщност вие как определяте вашето положение, вашата ситуация? Според мен, като нормални хора, знам, че всеки го казва, но това е така. Ти как определяш себе си? Когато си вкъщи с твоите близки? Предполагам по същия начин, нали? С твоите родители. Поскарваме се. Ние така. Спорваме. Добре, че не се побиваме все още. Си са супер нормално, не знам как определям. Хубаво е, когато хората те забелязват, когато по някакъв начин харесват това, което правиш. В други случаи, когато си е талон за подражание, окей. Но това е много преходно, защото днес те познават, след 10 години с бъбичосваш и вече не те познават. Или пък не те харесват чак толкова много, дошла е следващата и така. А кое е качеството на Елин, което ти обожаваш, което харесваш? Има ли нещо, което в него, качество, без което не можеш да живееш? Това ти е на тебе, това харесваш в него. Едно нещо, ме е страхотно. Имаш ли такова? Имам, да. Какво? Много е мил. Той е много мил сутрин. Ако не ме целуне преди да излезе, това е нещо... Случвало се е рядко, когато се скараме, обаче после целия ден така не ми върви. Наистина, сутрин първото ми чувство, когато се събудя от този човек е безумно хубаво. Да. А колко пъти чуваш думата обичам те? Ние често си я казваме. Преди време спорехме, че аз като че ли исках по-често той да ми го казва и той казва нещо много вярно. Виж, не е задължително да ти го казвам толкова често. По-хубаво е да ти го показвам. Да, ама е хубаво и да се казва. Ние жените обичаме. Обичам те. Да. И дори на брат, и на сестра, и на майка, и на дете. Така е. Каква ти е най-смелата мечта, която е свързана с Елин? За какво мечтаеш? Да му родиш 3 деца. Чакай да питаме дали... Не знам дали ще са 3. Първоначално дано да е едно. Свързаната ми мечта с Елина може би да успеем да запазим на отношенията си каквито са. В смисъл, аз знам, че това няма как да се случи, защото това е прекалено идеалистично, защото живота не знаеш какво ще поднесе, но
Доколкото е възможно, искам да запазя отношенията си с него. Искам да знам, че каквото и да се случи, никога няма да съжалявам, че съм отделила толкова много време и емоции на този човек. Кой беше първият човек, на който сподели, че Елин ти е предложил брак? Помниш ли? Да, ами... Не беше майка ми. Не беше майка ми, наистина, да, една приятелка, с която така прекарвам почти всичките си дни, в смисъл, ежедневно сме заедно. И тя просто така беше най-близко до мен в този момент. Но иначе, разбира се, аз съм много близка с моите родители. Така, много силна връзка имам с тях и разбира се, че следващия човек беше майка ми. Катя, обаче, виж като говори за сватбата, направо блестят ти очите. Да, тя грейва. И ние така ли се жени на нас са жени. Как си представяш сватбата? Как ще мине? Голяма ли ще бъде с много гости, с бяла рокля, дълги шлейф? Не ли? Ами не. Навън с цветя, така си представям твоята сватба. Не знам защо. Напипваш. В смисъл, относно роклята, понеже много се списа за тази рокля, значи аз с моите миниатюрни размери, нали си ме представяш в една такава... Защо не? Не, аз ще приличам като тези малките куклички, дето ги слагат отгоре на тортите. Не. Смешно, не ми отива. Много исках да съм с такава рокля, но просто физиката ми не го позволява. А иначе как си представям сватбата? Нормално. Най-важно е да е весела. Според мен това ще бъде най-хубавия подарък за нас. Да има атмосфера, да е готино на всички, които ще присъстват. Исках да е навън, наистина, да е градинско парти, защото смятам, че юни месец е достатъчно приятно времето. Юни ли? Да, юни началото. И избрали сме едно място с външна градина, така достатъчно голяма. Няма да имаме много гости. Преди, като по-малка, много си мечтах да имам огромна сватба с много гости. Ако може е така цял свят да покана. Сега вече, нали, пак казвам, че някои неща и така... Мисленето ми като цяло се промени, като че ли предпочитам нещо по-семпло с хора, на които наистина през годините са били важни за мен и за него, и с роднините ни и така. Ще дойдат и папараци, ще заснемат. Не. Значи, ние първо трябва да й благодарим, че наистина имаше страхотен медиен интерес към нейната сватба. Къде ще бъде, как ще се случи. Благодарим ти, че така при нас даде това интервю, за да могат, нали, и освен нашите зрители, така и медиите да имат повече информация. След малко ще продължим с теб по-нататък с много интересни неща. Освен това ще покажем и част от твоята колекция. Но сега нека нашите зрители видят една кратка пауза. Много. Благодарим.